Хора, днес ще играем Clash Royale и имате хай от ProGamer и от не знам си кой май беше. Имате от Зарафинчо, Chest 09 и ProGamer. Така, нека да видим. Така, вижте докъде съм стигнал, нека да намерим някаква битка и през това време ще говоря. Така, днес може да кача 2 клипа, но не съм сигурен дали ще ми стигне времето днес да ги кача. Но да, надявам се да стигне. Така, намирам някой за битка. Да, и аз по принцип пускам такъв, но в случая нямам. Добре, но Clash of Clans, така известията малко пречат. Така с 2 еликсир сам. Дай пак не ги смених тия големи. Гадни големи. Добре, това ще ме бие, то се е видял. Айде, едната звезда. Аз вижте гледам колкото мога повече, но не успявам да насмогна. Знаете, че не говоря, просто ми стана ужасно, че... Ще ме бие, защото ме бие тук няколко игри подред. Поне да не ми взимат главната кръгали. Ами ясно съм какво всъщност. Какво се води, не? Вижте колко бързо ги изяждат. Не вземе на 100%, но както да. Така. Нека да търсим още една битка, все пак няма да се предаваме. Ще чакам да зареди, пак нямам гигант и пак не го смених това, но както и да е. На бързо взимане ще го карам. Явно, колкото гледам. Бързият метод. Ще чакам малко да зареди.
Поне да за едно мини ПК отзад. Гледам нарочно да пускам, да не пусна това, защото става гадно и лошо и ужасно. Значи аз пускам скелетен след малко. Добре, да easy game. Този беше easy game, просто. Даже и годен чест за това. Уоу. Добре. Но аз да, ще играя. Значи сега, ако стигнем до арена 2, ще бъде много хубаво и пак нямам такова. Естествено, сървърите пак. Виж ги, бе, виж ги тъпите сървъри. Виж как да не ми бъгне. Едно на едно изравниха. Давайте, ще успеете, въпреки че това ви за доста хилт. Арве, да. Само да кажа, аз вярвам във вас. Сега да ми даде чест, поне да мога да го замени, ако е го чест. То не ми дава изобщо. Добре, аналогните арена 2. Взехме ачивмента. Въпреки че още нямаме някои неща от арена 1. Но тук какво ще отключим? Giant Skeleton, Balloon, Skeleton, Minion, Tombstone, не знам какво е това, Bomb Tower. Да, аз съм си бил също такъв, който има Bomb Tower, между другото. Доста ефективно. Искам да видя последната арена. Над 3000. Уоу. Добре. Клево става. Това беше Clash of Clans. Между другото, тук не знам дали знаете, има като TV Royale и дават на тези по-добрите атаките. Можете да ги гледате. Виждате, че всички са с такива неща, повечето. Нали, тия добрите са с не от тези труп, примерно като това, защото това го няма. Примерно като... Не знам, сякаш са с такива трупс, така да го кажа, които ги има в реалният клаш. Нека това да го юз срещу това. Защото макар че това да е лева 2, това да е лева 3, пак е лошо. Така. За 40 няма смисъл си го купувам. Ама тя за 3 щупа и що ме 3? Не, ще го купя също, защото ми трябва да го апгрейдна това на второ ниво.
Вижда на... О. А сега пак ли ми излизат? Да. Шанс. 8 реар, една епик. А то как бяха реар епик? Аха. А тези как са? Една реар просто. Нормално. Аха. А какво се води тая епик? Значи на този че следва, който е след 11 часа в случая при мене, който сутринта ще си го отворим. А тук има само една реар. Окей. Значи ще има епик, което може да ни се падне скелетън също. Не отричам да ми се падне. Значи това. Това са реар всъщност. Епик, това може да ни се падне, като не намирам смисъл и не искам смисъл. Може това да ни се падне. Това няма да ни се падне. Може балонът, може и тези. Giant скелетън. Значи, могат да ни се паднат тези, това. Кой беше другото? Това, да. Това. Да, аз ви посочвам, но вие не виждате. Значи това. Опа, това. И това може да не спадне от ето този чест. А може и тези скелетънчета, които ако не се паднат, ги ебвам, в смисъл на второ ниво. А може и да го скипна всъщност, за да не чакам, но по-на там. Мога да отворя този колко за 48 джема, ето този за 18 джема. Го отваряме. Нека да видим какво ще не спадне. Така. Гадно. Гадно толкова да се падне. Така. Това ми е за клипа. Вижте, правили сме си мачлета. Като цяло, но нека да видим ето това мачле. С тази битка аз пак мачле. Уоу. Между другото, Зейко е доста добър. Като цяло. Едно такова го събори. Бараката ли там какво е? Ще излезат гоблини. Спир гоблин. И... Аз вихме с много мигените или пък това зеленото, не знам как се казва. Да, то явно предпочита да пусне зеленото. И като гледам добър избор, Джент отзад явно иска да бие по Джента като цяло, но... Фризна си Джайанта. Защо пекато го пуска тази страна? Ясно, това го щупи едната. И сега почва екшена след 5 секунди. По-големият екшен. Но цяло гадно, че не може да го скипнем. Но така, вашата клипа, благодаря за гледането. Ако ви е харесал клипа, го харесайте. Ако ви харесва играта, коментирайте. Благодаря за гледането и до скоро.